Има известно затихване в протестите в Сърбия, но това не бих подценил обстановката, тъй като тя е доста напрегната в самата Сърбия. Просто COVID-кризата е последната капка, която преля чашата на търпението на голяма част от сръбските граждани. А какво става всъщност в Сърбия? Има няколко фактора. Защото от една страна това, че Вучич има авторитарен режим, че флиртува с Китай и с Русия, а същото време се опитва да направи същото с Европейския съюз, създава един такъв мътен образ. Да, един от основните фактори вътрешно-политическия, той е свързан с все по-недемократичното, нека да използваме този термин, управление на президента Вучич, на заглушаването на свободните медии, на този източноевропейски модел, който наблюдаваме в няколко страни, и в Унгария, и така нататък, Полша, той е в много силна степен в същия формат и в самата Сърбия. Сърбия не се движи напред, тя все още не може да реши дали категорично иска да стане член на Европейския съюз, дали иска да поддържа ни такива взаимоотношения, по-особени с Китай, с Русия, т.е. да репликира това, което Тито по времето на Югославия правеше, но сега времената са съвсем различни, смятам, че това не е възможно. Той е за един такъв баланс, да го наречем, както по времето на Тито, между изтока и запада. По-скоро смятам, че Вучич използва тези козове, за да си дига рейтинга пред европейските политици. А кои са най-големите проблеми? Дали, ясно е, че националистическия Косово и така нататък, а в икономическата сфера... Върховенството на правото е един от основните проблеми. Липсата на свободни медии е проблем. А в икономически аспект Сърбия има много сериозни и дълбоки проблеми. Незавършена реституция от времето на Югославия. Много от предприятията все още са държавни. Липсата на реални икономически реформи и политики, които да водят до развитие на Сърбия. Тя не е нито все още кандидат член, тя получава много малко пари от Европейския съюз. Въпреки това, те са най-много пари от всички партньори на Сърбия, което не се отчита от Вучич. Той винаги благодари на Китай, на Русия и така нататък, но никога не е... Номинално, като се погледне. Номинално Европейския съюз и Съединените щати са най-големите донори на Сърбия като държава. А Съединените щати как са донори? По какви линии? Знаете, че те имат една агенция за международно развитие, USAID, по други програми, дори включително сферата на отбраната. Съединените щати донираха на сръбската армия и известно количество втора потреба бронирани машини. На този фон, какво става? Призракът на национализма, на тези наследени проблеми от Югославия, сега е концентриран в проблема с Косово ли? Основно. Това е тумора. Какво става? Нали? Трябваше да има преговори първо с съдействието, егидата на Съединените щати, успоредно с Европейския съюз. Какво става сега? Как вървят тези преговори? Има ли ги? Косово е и ще продължава да бъде тумора на сръбската политика и на сръбската държава. Докато сръбския народ и сръбското ръководство не решат този въпрос категорично, по категоричен начин, който да е потвърден от международното... Обяснете го с две изречения, защото не всички, особено пък и по-младата част. Съвсем просто е. Косово е признато от по-голямата част област от Сърбия, която се отдели основно поради липсата на желание от страна на сърбите да позволят известна автономия, най-вече културна, тъй като с конституцията от 73-та в Югославия Косово имаше една... Обаче Косово е населено. Автономия. Мнозинството от населението на Косово са етнически албанци. Когато започнаха войните в Югославия 90-те години, една голяма част от сърбите, които живееха в Хърватия, когато те напуснаха Хърватия, бяха настанени в Косово. И така процеса, този котел започна да ври и най-накрая Сърбия и сръбското ръководство по времето на Милошевич реши да направи етническо прочистване в Косово, което доведе до безпрецедентна намеса от страна на НАТО за спиране на това етническо прочистване. И сега? Сега в момента Косово е независима държава, можем да го потвърдим, включително и България е една от първите държави, признали Косово. А защо е проблем за Вучич и за Белград и за Сърбия? Просто Сърбия трябва да приеме факта, че това вече не е интегрална част от Сърбия.
И тогава защо трябва да се водят преговори пък с егидата на Европейския съюз? В Северно Косово има три общини, които са населени предимно с сърби, а в Южна Сърбия, близо до границата с Косово и Македония, има три общини, които са населени с етнически албанци. Имаше идеята искат, за този слаб, те за това, тази размяна. Да разменят тези територии. Тази идея не се възприема добре от европейските лидери, макар че напоследък има някои стъпки в тая посока. Администрацията на президента Тръмп и техния експерт по европейските въпроси, който беше и посланник включително в Берлин, подеха тази инициатива, но поради факта, че съда за военни престъпления в Хага обвини един от двамата преговарящи президента на Косово Хашим Тачи, на практика срещата във Вашингтон не се състоя поради този факт. А в Македония? Вие казахте миналата седмица на зрителите, Заев, края на сметка, с накосъм спечели изборите, защото плаща цената на какво? Какво да очакваме в Македония? Резултатите от изборите в Македония в общи линии са очаквани за наблюдателите. Заев, парламента в Македония е 120 местен. Заев спечели 46 мандата. Неговата опозиция в лицето на ДПМН спечели 44. Най-голямата албанска партия ДУИ спечели 15 мандата, а втората по големина албанска партия, която е конкуренция на ДУИ, спечели 11 и още две малки партии по един-два мандата. И какво ще стане? Преди няколко дни, преди самите избори, Заев имаше много остри реакции спрямо ДУИ, тъй като ДУИ е албанската, така, албанската голяма партия, която винаги е била подозирана в клиентелизъм, в не съвсем чисти политически и икономически действия. И той се опита да стимулира албанските гласоподаватели. В самите листи на Заев имаше доста албанци, но той се опита да активизира по-младите албанци да гласуват за алтернативната партия на За един села, така че да може с тях да направи едно по-открито, по-реформистко управление, но македонските гласоподаватели всъщност не дават много големи възможности, така че единствения шанс Заев да състави правителство е да се договори със своите бивши коалиционни партньори от ДУИ. Предстои да видим какво ще се случи, но както и в Сърбия, така и в Македония, хората имат много сериозни очаквания за истински реформи. Върховенство на правото, правовата държава да бъде по-видима и по-ясна. Всъщност, част от слабия резултат на Заев очакваше, неговата коалиция очакваше да спечели с повече, но всъщност част от недобрия му резултат е именно защото македонските граждани предишния път му дадоха мандат да разчисти с клиентелизма, да разчисти неговото правителство. Имаше създадена специална прокуратура, но на практика нито един от тези хора, върхушката на Груевски, които 11 години управляваха безконтролно Македония, не влезе в затвора. Тоест има някаква връзка между недоволството на българите и на македонците? И на сърбите, и всички хора, които протестират в Европа, особено в източната част на континента, искат повече справедливост.